Здравейте! Добре дошли в канала ми. Както виждате в момента, нямам никакъв грим по лицето си. Единствено балсам на устните. Интересно е, защото ще тестваме два продукта. Нямам търпение, хайде да започваме. Сега започвам с една хранителна добавка против косопад за растеж на косата на марката La Elia. За първи път поръчвам оттам. Както ви бях казала, имам супер голям проблем с косопада и мисля да изпробвам. Отзивите и бяха супер добри, така че хайде да отворим. Ето отворих кутията. Много добре да опакована самата добавка. Ето така. Ето как изглежда кутийката. Прочитам ви набързичко и аз все пак да видя. Пише, че хранителната добавка е подсилена с хиалуронова киселина, допринася за стимулиране растежа на косата, възвръща блясъка на косата, подхранва косана от корена до върха и спомага за укрепване на изтощена коса. Всичко, което имам и аз, сега ще отворим. Да видим. Ето как изглежда. Много красива опаковка, като основните съставки са ви изброени ето тук. Следващото нещо, което ще ви споделя е това. Английски за 28 дни. Видях го, това е от Aladdin Books, тяхно издание, като когато си поръчате тази книга, получавате още две в този пакет. Като какво съдържа английски за 28 дни, 5000 думи плюс и 3000 плюс фрази и изрази. Отзивите му бяха супер добри и реших да взема да си опресня малко английския. Следващото нещо е една супер нашумяла спирала на Panacea Cosmetics. Предполагам, доста от вас са ползвали или са виждали техни реклами. Реших и аз да си я взема. Сега Magic Wand. Ето така изглежда. Много ми хареса. Гледах доста нейни ревюта. Ето така изглежда самата спирала. Сега я отваряме, затова нямам нищо нанесено. Ето така изглежда. И четцата. Имаше изключително добри отзиви за тази спирала и сега ще я тестваме заедно. И сега това, за което най-много се вълнувам, е ето тук. Знаете, че ако сте поръчвали всъщност страница на Беркер, ако закупите даже един продукт, както в моя случай, аз съм взела само едно нещо, към него получавате тази прекрасна кутия и още един подарък вътре. Хайде да видим какъв е. Тук винаги си имате нещо като послание, което гласи: здравей, има ли готови да заблестят с естествена красота? Може и да има. Сега, ето, заради това направих поръчката. Само че е в мини вариант, сега ще ви покажа какво е. Ето, това е именно къшен фондютейна на корейската марка Тир. Ето как изглежда фондютейна като едно малко червено яйце. Сега виждате, че съм го поръчала в мини разфасовка. Харесвам и мини вариантите на продуктите, тъй като някой път просто искам да тествам даден продукт. Аз и без това имам достатъчно фондютейни, които така или иначе трябва да се учат по предназначение, но много се израдвах, като видях, че този продукт специално има мини вариант. Сега за продукта, доколкото четох, е с SPF 40 и е обогатен с червен прополис. Хайде отваряме. Ето тук отдолу се натиска. Ето така изглежда. Сега тук има нещо като пувче. Ето така изглежда. Супер е приятно. Добре. Аз в принцип се нанасям фондютейна с блендер, но сега ще го направим както трябва. Ето, отваряме продукта. Абсолютно натурално снимам с телефона си, така че мисля, че ще придобиете чудесна представа. Ето, тук мисля, че се отваря. Само. Отваряме. Ето как изглежда продукта. Сега, ето това място се води един вид като палитра за смесване на цветове, но и място, където да отнемем излишния продукт. Пише, че е доста пигментиран и затова първо ще потопим, ще отнемем и ще нанесем. И сега потапяме. Ето.
Ще отнемем малко от продукта и да видим. Пише, че се поставя с потупващи движения. Това, което ми хареса, е, че се води с полуматово покритие и дават издръжливост до 72 часа. Има си блестящ завършек, но в никакъв случай не е мазен. Хубавото е, че също е предназначен и за зоната под очите, като прикрива и тъмни кръгове и зачервявания. Харесвам продукт, който може да се използва и в зоната под очите, да не се добавя допълнително коректор. Така като гледам е с доста голямо наистина покритие. Както виждате, ето порите са много добре прикрити. Зоната около очите също е доста добре. За сега няма някакво насъбиране. Обикновено знаете, че когато даден продукт има пълно покритие, се усеща една тежест върху кожата на лицето, докато тук за сега няма. В смисъл, не усещам нещо неприятно. Сега повече няма да слагам. Мисля, че това количество е напълно достатъчно за един ден, в който ще тестваме продукта. Единственото нещо, което ще добавя, е прахообразен руж, като ползвам този на Елизабет Арден. Този ми е любим. Да видим дали ще се разнесе добре. Съвсем леко слагам, малко да затопля лицето. Така, тук една лека сянка също. И мисля, че това е напълно достатъчно. И сега да поставим и спиралата. Отново ще ви приближа максимално, за да видим какво ще се случи с миглите. Започвам да нанасям. Вау! Сега ще поставим на другото око. Вижте само с едно нанасяне какво се случва. Много добре разресвам миглите, наистина. Ето така, предполагам, че може и да се надгражда, но аз не си падам. Сега, ето завършения вид. Приближавам ви, за да видим отблизо. Ето, както виждате, няма впиване в фините линии за сега. Порите са изключително добре прикрити. Тен е освежен. Цветът топ съм си го оцелила, да не повярваш. Лицето е окей. Както се разбра много добре и с прахообразният руж, който нанесохме. Добре, нямам забележки за сега. Миглите за мен са на този етап доста добре оформени с изключително малко количество спирала. Видяхте, предполагам, може да се надгражда, но за мен това е добре. Сега деня започва и ще се включа до вечера да видим какво се е случило. Забравих, аз извадих фондютена на Тир, но забравих да ви покажа какви подаръци са пратили. Ето го моя подарък от екипа на Бейеркер. Сега това е маска за лице с боровинка. Тази не съм я пробвала и вечера я пробвам веднага. Нещо, което супер отдавна исках да изпробвам е ето този Volume Tox на Medipil. Много се радвам, че са ми изпратили именно тази мостричка. Ако ми допадне, ако се разбере с кожата ми, веднага си го купвам. Отзивите бяха супер добри, с 9 вида пептиди, така че сигурно си е топ продукт. Тук има още нещо, някаква ампула, ще видя за какво е в интернет. Благодаря ви страшно много. И още една мостричка на шампуан. Виждате колко много неща идват. Включвам се набързо, минаха около 3 часа и малко от нанасяне на продуктите, като фондютена не е мръднал, контура си стои. Добре се разбраха двата продукта, както видяхте. Сега една идея, след като попие върху кожата на лицето, една идея го усещам малко по-тежко, но пак казвам, за фондютен с висока покривност е съвсем нормално, но нищо фрапантно, по никакъв начин не е неприятно усещането, просто се усеща
малко повечко върху кожата, но като издръжливост за сега е доста добре. Спиралата също не е мръднала, нямам размазване от двете страни и ще се включа след още примерно, 4 часа. Приближавам ви, за да видите ето така. За мен фондютена изглежда изключително добре след 7 часа и нещо върху кожата на лицето ми. При положение, че съм излязла поне 7-8 пъти, навън около 40 градуса. Хората, които живеят в Русе, знаят за какво иде реч. Но виждате, ето, няма насъбиране в фините линии. Пак ви казвам, около очната зона изглежда изключително добре. Нямаме насъбиране в ето тази част. Относно спиралата нямам, ето така ви правя, размазване няма и тя се държа много добре през деня, така че мисля, че съм спечелила и с двата продукта. Ако имате някакви въпроси, пишете ми долу в коментарите и ще ги изкоментираме. Благодаря ви много, че гледахте. Ако ви харесват такива видеа, дайте ми палец нагоре и се абонирайте за канала и ще тестваме всякакви продукти върху моята комбинирана кожа. Спокойна вечер от мен и до скоро!